Една коралена масака, мама. Благодаря. За пристигащите полети натиснете 1. Въведете номера на полета. Полет 228 пристигна в Париж в 8 часа сутринта без проблеми. Ема ти сериозно ли? Боже мой! Хубаво здраве! Да, братовчерите ми живеят тук, но сега са в Мадрид и ще бъдем съвсем сами. Готино е. Няма проблем. Аз те тръгвам. Беше ми приятно. И на нас. Чао! Ей! Имате да снимам пати. Ама, поддържавам. Дори не го познаваме. Това готино е. Ще дойде да ми взема 9. Добре. Чудесно. Кой е апартамент? Петият етаж. Семейство Хофман. Ще се видим до вечера. Чао. Да. Да, Латонт. Петият етаж. Ден съм около 18. Боже мой! Аз ще не добавя. Бождаре, тя ще свърши салатата, как те е зафана. Кога идиш ще стрибава? Сега. Взимай малко хляб. Вземи от нашите хубави пипи. Супер. Къде? Какво бе? Фемизи, бъня сърхала. Керотът клипина, керотът снимки. Къде е банята? Салам, ам. Аз съм. Кими, обади ли се? Брайан, на 17-та в Париж е оставя да Филма е гънто, не мене. вземи си Как приспирателно ме да пиле. ходят, когато ям да ме снимат? Стига, може да ходят, когато ям да ме снимат. А, така не. Ким. Нали се разбрахме да ми се обадиш веднага? Съжалявам. Реших, че е станало нещо с телефона. На летището беше такава лудница. Добре. Ако има номера ви там, щях да се обадя аз. Дай ми го. Не го знам. Кими, стига това условие. Нека говоря с братовчерите, те ще ми го дадат. Татко, те са в Испания. Не знаех, кълна се. В Испания? Ким, какво още не Салам, ам. Какво бе? Салам, ам. Кими, Салам, ам. братовчерите. Господи, хванаха мен. Какво? За какво говориш? Кими? Татко, Ким? Ким? Стига го, ти камерка пала. Какво бе? Като шкизато телефон и стига. взехме заедно такси. Страх ме. Знам, но се съсредоточих. Трябва да се контролираш. Колко души са? Къде си? В банята. Това сега е много. О, ти си безумно. Те ще те отвлекат ти. Ким,
на пода. Съсредоточи се и изкрещи всичко, което виждаш.